Да ни е честит празника, свети Кирил и Методий. Да е честит. Да е честит. Забравихме го. Този ден всички деца от околните села дохождаха в манастира. Пременени, с китки закичени, запалени свещички, с образите на братята, на портрет. Покланяха се дечицата в черковата. После излязваха на поляната пред манастира и пееха песни.